Сива котка, близо до двора на къща. Тук има някаква къща отзаде, която се е превърнала в гробище на автомобили Volkswagen. Има Volkswagen Jetta, има две Golf двойки, една Golf тройка и две Golf единички. И котката влезе вътре, вижте. Не знам мъжка котка или женска е. Предполагам е по-дребен мъжки, има доста големи бузи. Но може да е мъжествена женска. Просто. Предполагам, това е мъжка котка. Да. Това е мъжка котка. Влезе вътре в двора котката. Скри се.